Доброволческа акция по засаждането на дървета ще се проведе днес и утре в землището край село Златуша, което се намира на около 19 км от столицата. Ако искате да станете част от тази инициатива, напълно възможно е. Как? Това ще ни каже сега Ивета Шилигарова. Добро утро с БНТ 2, тук от езерото Ариана, където се намираме с нашите събеседници от Велоразходка и Никола Рахнев, организатор на тази инициатива. Здравейте! Здравейте! Добро утро на вас и на вашите зрители първо. Защо решихте да подемете тази инициатива като начало? Не е ли достатъчно това, което правят горските стопанства за залесяването на горите? При всички случаи, първо искам да поздравя горските стопанства, защото те наистина правят много и почти всички там влагат сърцата си в работата, която вършат по залесяване. Но в крайна сметка България, изобщо природата и земята има нужда от повече гори, от повече дървета. Всички ние имаме нужда от по-чист въздух. Животните имат нужда от дом. Всички обичаме сянката. И това просто е нещо хубаво и нещо необходимо. Кристин, защо Велоразходка реши да се включи в тази инициатива? Ние вече за четвърта година я подкрепяме и може би така подкрепяме на 100% зелената идея. Хората да стигнат и с колело до там, да не използват автомобили и така става съвсем по-приятно. Всъщност, къде ще бъде самото засаждане този път? Значи самото засаждане ще бъде близо до село Златуша, което е на около 20 км от София в посока Сърбия, тъй като там има така силни ерозийни процеси и едно много подходящо място да се прави залесяване, за да, как да кажа, да се направи добро и за хората, и за природата, отново казвам, като ние започнахме всъщност там 2013 година, първото ни масово залесяване беше там и всъщност сега просто с удоволствие ще продължим започнатото. И наистина благодаря от сърце на Велоразходка, просто е изключително хубаво и красиво, когато видиш над 100 млади души, които пристигат по възможно най-зеления начин на велосипеди, с сърцата си изморени, но с цялото желание на света. Просто няма нищо по-хубаво от това. Разбира се, както всички останали хора, които идват с автомобили, някой с градски транспорт, пеша. Дървета ще бъдат засаждани? Ами най-разнообразни, предимно широколистни дървета. Така акцента тази година пада върху дъб. От една страна, от друга страна ще има известни количества и голистни, тъй като там почвата и спецификата е такава. Ще има и малко горски плодни дървета, които така са много приятни, защото те цъфтят и дават възможност на хора и на животни, отново ще кажа, да опитат плодовете на природата и така подходящите дървета за подходящия терен. Те са съобразно одобрените залесителни планове на горското стопанство. Но вече четвърта година, значи имаш опит. За тези, които сега искат да се включат в инициативата, подскажи им какво трябва да си носят. Обещават, че времето ще е малко хладничко. Как да се екипират? Ами да, добре да се... Може би леко ще подухва вътре също. И най-вече да взимат колелата и да идват. 7:30 сме тук. Колко дървета си посадил до сега? Борил ли си? Ами в интерес на истината бях седил само като малък и благодарение на тази инициатива вече четвърта година съдя по поне 10 дървета на самото събитие. Тези от нашите зрителите, които искат да се включат, но до сега не са съдили дърво, какво трябва да знаете? Каква е екипировка? Ръкавици, може би лопати, някакви други инструменти трябва ли да носят? Ние сме подсигурили съвместно с нашите партньори от Югозападното държавно предприятие Горско стопанство София, са подсигурени и самите фиданки, т.е. не е необходимо да си носят посадъчен материал. Подсигурени са инструменти. В случай, че хората имат прави лопати, кирки или нещо подходящо, биха могли да ги вземат, тъй като това ще е полезно. На всички препоръчваме да си вземат по едни ръкавици, които в веригите магазини или в кварталната железария струват лев, лев и 50. Препоръчваме също така да си вземат подходящи обувки и топли дрехи. Времето по прогнози в първия ден на залесяването, а именно утре събота 26, ще се усеща като 12-13 градуса, но все пак е добре да бъдат топло облечени с удобни обувки, вода за пиене задължително и храна такава, каквато им е вкусна и приятна. Усмивки задължително.
Благодаря ви много. Пожелаваме успех на тази инициатива, но, уважаеми зрители, ние обобщаваме. Утре 7:30 тук от езерото Ариана ще може да тръгнете със своя велосипед за село Златуша. Тези, които нямат велосипед, ще могат ли да бъдат взети с друг вид транспорт? Да, могат да ни намерят във Фейсбук на страницата на инициативата "Когато станем 100 000 ще посадим гора". Там има подробни инструкции къде се чакаме, на паркинга на един голям магазин в Люлин, да не му споменаваме името. Оттам тръгваме с автомобили, до там има и градски транспорт, който желая може да се предвижи с него, и така създали сме организация и за такъв тип пътуване. Казва се, че един мъж, за да бъде истински мъж, трябва да построи къща или да посади дърво. Може да направите това, ако искате с велосипед, ако искате с автомобил или организирания превоз на организаторите. Важното е да се включите, за да бъде страната ни по-зелена. Поне това можем да направим.